Малкият принц, Антоан де Сент-Екзюпери, на Леон Верт. Моля децата да ми простят, че съм посветил тази книга на възрастен човек. Имам сериозно извинение. Този възрастен човек е най-добрият ми приятел на света. Имам и друго извинение. Този възрастен човек може да разбира всичко, дори книгите за деца. Имам и трето извинение. Този възрастен човек живее във Франция и търпи там глад и студ. Той наистина има нужда да бъде утешен. Ако всички тези извинения не са достатъчни, тогава искам да посветя тази книга на детето, което този възрастен човек е бил някога. Всички възрастни хора са били първо деца, но малцина от тях си го спомнят. И така поправям посвещението си на Леон Верт, когато е бил малко момче. Когато бях на 6 години, видях в една книга за Действената гора с заглавие "Преживени случки" великолепна картина. Тя представляваше змия боа, която гълта диво животно. В книгата се казваше: змиите боа поглъщат плячката си цяла, без да я дъвчат. След това не могат да се движат и спят 6 месеца, докато храната им се смели. Тогава дълго мислех за приключенията в джунглата и също успях да направя с цветни моливи първата си рисунка. Показах прекрасното си произведение на възрастните и ги попитах дали рисунката им вдъхва страх. Те ми отговориха: защо една шапка да вдъхва страх? Моята рисунка не изобразяваше шапка. Тя изобразяваше змия боа, която смила слон. Тогава нарисувах вътрешността на змията боа, да могат възрастните да разберат. Те винаги имат нужда от обяснение. Моята рисунка номер 2 представляваше змия боа, която гълта слон. Възрастните ме посъветваха да оставя на страна рисунката на змии боа отвън и отвътре и да обърна повече внимание на географията, историята, смятането и граматиката. Ето как още 6 годишен изоставих прекрасната си професия на художник. Бях обезсърчен от неуспеха на рисунката си номер 1 и на рисунката си номер 2. Възрастните никога нищо не разбират сами, а за децата е уморително все да им обясняват и обясняват, така че трябваше да изберат друг занаят и се научих да управлявам самолети. Летял съм по-малко навсякъде по света. И наистина географията много ми помогна. От пръв поглед можех да различа Китай от Аризона. Много е полезно, ако човек се заблуди нощем. През живота си имах голям брой срещи с голям брой сериозни хора. Живял съм много при възрастните, виждал съм ги съвсем отблизо. Това не подобри особено мнението ми за тях. Срещнах ли възрастен, който ми се струваше малко по-прозорлив, го проверявах с моята рисунка номер 1, която бях запазил. Исках да видя дали наистина разбира, но винаги ми отговаряше: това е шапка. Тогава не му приказвах нито за змии боа, нито за Действени гори, нито за звезди. Приспособявах се към него. Говорех му за бридж, за голф, за политика, за вратовръзки и възрастният оставаше много доволен, че се е запознал със също такъв разумен човек. Живях така, сам, без да имам с кого да разговарям истински, докато преди 6 години кацнах принудително в Сахарската пустиня. Нещо се беше счупило в мотора на самолета ми и тъй като нямах нито механик, нито пътници, се готвих да го поправя сам. За мен това беше въпрос на живот или смърт. Имах вода за пиене едва за 8 дни. Първата вечер заспах върху пясъка на 1000 мили от всякакво населено място. Бях откъснат от света
повече от корабокрушенец върху сал сред океана. Сигурно си представяте моята изненада, когато сутринта ме събуди с странно гласче. То каза: „Моля, нарисувай ми овца!“ „Какво? Нарисувай ми овца!“ Скочих на крака, като че ме бе ударила молния. Разтрих добре очите си, огледах се внимателно и видях едно необикновено момченце, което ме разглеждаше сериозно. Ето най-хубавия негов портрет, който по-късно можах да нарисувам. Разбира се, моята рисунка съвсем не е така пленителна, както моделът. Не съм виновен за това. Още 6 годишен възрастните ме обесърчиха в професията ми на художник и не се научих да рисувам нищо друго, освен боа отвън и боа отвътре. Гледах с разширени от очудване очи това видение. Не забравяйте, че бях на 1000 мили от всякакво населено място, а моето момченце не ми изглеждаше нито заблудено, нито че умира от умора, нито че умира от глад, нито че умира от жажда, нито че умира от страх. Съвсем нямаше вид на дете, загубено сред пустинята на 1000 мили от всякакво населено място. Най-сетне, когато можах да проговоря, отвърнах: А ти какво правиш тук? Тогава съвсем спокойно, като че казваше нещо много сериозно, то повтори: „Моля, нарисувай ми овца!“ Когато загадката е прекалено внушителна, не смееш да не се подчиниш. Колкото и безсмислено да ми изглеждаше това на 1000 мили от всякакво населено място и в смъртна опасност, аз все пак извадих от джоба си лист хартия и писалка. Но като си спомних, че съм учил главно география, история, смятане и граматика, казах малко недоволно на момченцето, че не умея да рисувам. То отвърна: „Нищо, нарисувай ми овца!“ Тъй като никога не бях рисувал овца, направих му една от двете рисунки, които единствено можех. Рисунката на боа отвън. И се смаях, когато чух, че момченцето ми отговори: Не искам слон в боа. Боата е много опасна, а слонът взема много място. При мен всичко е съвсем мъничко. Трябва ми овца, нарисувай ми овца. И аз нарисувах. То погледна внимателно и каза: „Не, тази овца е тежко болна. Нарисувай ми друга.“ Нарисувах. Моят приятел се усмихна с любезно снизхождение. „О, сам виждаш, това не е овца, овен, има рога.“ Отново поправих рисунката, но като предишните, той не прие и нея. „Тази е много стара. Искам овца, която да живее дълго.“ Тогава изгубил търпение, тъй като бързах да разглобя мотора, надрасках тази рисунка долу и отсякох. „Това е съндъкът. Овцата, която искаш, е вътре.“ И много се изненадах, когато лицето на моят млад съдник светна. Тък му това исках. „Мислиш ли, че тази овца ще трябва много трева?“ „Защо?“ „Защото при мен всичко е съвсем мъничко.“ „Сигурно ще стигне. Дадох ти съвсем малка овца.“ Той наведе глава над рисунката. Не е толкова малка. Я гледай, тя е заспала.“ Така се запознах с малкият принц. Трябваше ми доста време да разбера откъде е дошъл. Малкият принц ми задаваше много въпроси, но сякаш никога не чуваше моите. Само случайно казани думи постепенно ми разкриваха всичко. Така, когато за пръв път видя моят самолет, няма да рисувам моя самолет, за мен това е много сложна рисунка, той ме попита: „Какво е това нещо?“ „Това не е нещо, то лети. Това е самолет. Моят самолет.“ И бях горд, когато му казах, че летя. Тогава той извика: „Как? Ти си паднал от небето?“ „Да“, отвърнах скромно аз. „Ах, колко смешно!“ Малкият принц се разсмя тъй хубаво, че много ме подразни. Искам моите нещастия да се приемат сериозно.
после добави: значи и ти идваш от небето. От коя планета си? Веднага съзрях проблясък около загадката на неговото присъствие и тутък си го попитах: значи идваш от друга планета? Но той не ми отговори. Поклащаше леко глава и гледаше самолета ми. Наистина, с това не можеш да дойдеш от много далеч. И потъна в дълъг размисъл. После извади от джоба си моята овца и започна да съзерцава съкровището си. Представяте си колко бях заинтригуван от тази полуизповед за другите планети. Затова се помъчих да узная повече. Откъде идваш, мое малко момче? Къде е това при теб? Къде искаш да занесеш моята овца? Той помисли известно време и отговори: хубавото на съндъка, който ми даде, е, че нощем ще й служи за къща. Разбира се. И ако си добър, ще ти дам и въженце да я връзваш през деня. И едно колче. Предложението сякаш не хареса на малкия принц. Да я връзвам ли? Каква странна мисъл! Но ако не я връзваш, тя ще отиде кой знае къде и ще се загуби. Моят приятел пак избухна смях. Но къде може да отиде? Където и да е. Право пред себе си. Тогава малкият принц отбеляза сериозно: няма значение, при мен всичко е толкова мъничко. И добави, може би с лека тъга: право пред себе си не можеш да отидеш много далеч. Така узнах второ много важно нещо, че неговата родна планета е малко по-голяма от къща. Това не можеше да ме очуди особено. Знаех, че освен големите планети като Земята, Юпитер, Марс, Венера, на които хората са дали имена, има стотици други, понякога толкова малки, че едва се виждат с телескоп. Когато някой астроном открие някоя от тях, вместо име и дава номер. Нарича я, например, астероид 325. Имам сериозни причини да мисля, че планетата, откъдето бе дошъл малкият принц, е астероид Б612. Този астероид бе забелязан с телескоп само веднъж през 1909 година от един турски астроном. Тогава той съобщи и доказа откритието си на Международен астрономически конгрес, но никой не му повярва заради облеклото. Възрастните са такива. Астероид Б612 запази честа си благодарение на един турски директор, който наложи на народа си да се облича по-европейски под страх от смъртно наказание. Астрономът повтори доказателството си през 1920 година, облечен в много елегантен фрак. Този път всички бяха на неговото мнение. Ако ви разказах тези подробности за астероид Б612 и ако ви доверих неговия номер, то е заради възрастните. Възрастните обичат цифрите. Когато им разказвате за някой нов приятел, те никога не ви питат за същественото. Никога не ви казват какъв е гласът му, какви игри предпочита, събира ли пеперуди. Те ви питат на каква възраст е, колко братя има, колко тежи, колко печели баща му. Едва тогава смятат, че го познават. Ако кажете на възрастните: видях една хубава къща от розови тухли с здравец в прозорците и с гълъби на покрива, те не могат да си представят тази къща. Трябва да им кажете: видях една къща, която струва 100 000 франка. Тогава възкликват: ех, колко хубаво! Така, ако им кажете: доказателството, че малкият принц е съществувал, е, че беше очарователен, смееше се и искаше овца. Когато някой иска овца, това е доказателство, че съществува. Те ще свият рамене и ще се отнесат с вас като с дете. Но ако им кажете: планетата, от която дойде, е астероид Б612, тогава ще се убедят и ще ви оставят на мира с въпросите си. Такива са. Не бива да им се сърдим. Децата трябва да бъдат много снисходителни към възрастните. Разбира се, ние, които разбирахме живота, не щем да знаем за номерата. Бих искал да започна този разказ като приказка. Бих искал да кажа: имало едно време един малък принц, който живеел на планета малко по-голяма от него и имал нужда от приятел.
За онези, които разбират живота, това би изглеждало много по-вярно, защото не искам книгата ми да бъде четена лекомислено. Изпитвам такава тъга, като разказвам тези спомени. Минаха вече 6 години, откакто моят приятел си отиде със своята овца. И ако тук се опитвам да го опиша, то е за да не го забравя. Тъжно е да забравиш приятел. Не всички са имали приятел. И аз може да стана като възрастните, които не се интересуват от нищо друго, освен от цифри. Ето за това си купих кутия с бои и моливи. На моите години е трудно да започнеш пак да рисуваш, когато никога не си правил други опити, освен боа отвън и боа отвътре, и то 6 годишен. Ще се постарая, разбира се, да направя портрети, които най-много приличат на него, но съвсем не съм сигурен, че ще успея. Една рисунка е добра, друга никак. Бъркам също и в ръст. Веднъж Малкият принц е прекалено едър, друг път прекалено дребен. Не съм сигурен също с цвета на дрехите ми. Опитвам на слуки ту така, ту иначе, да бъде горе-долу вярно. Ще се излъжа и в някои по-важни подробности. Трябва да ми простите. Моят приятел никога не обясняваше. Може би смяташе, че съм като него. Но за нещастие аз не мога да виждам овцете през съндъците. Може би съм до някъде като възрастните. Може би постарявам. Трябваше ми доста време да разбера откъде е дошъл. Малкият принц ми задаваше много въпроси, но сякаш никога не чуваше моите. Само случайно казани думи постепенно ми разкриваха всичко. Така, когато за пръв път видя моят самолет, няма да рисувам моя самолет, за мен това е много сложна рисунка, той ме попита: какво е това нещо? Това не е нещо, то лети. Това е самолет. Моят самолет. И бях горд, когато му казах, че летя. Тогава той извика: как? Ти си паднал от небето? Да, отвърнах скромно аз. Ах, колко смешно! Малкият принц се разсмя тъй хубаво, че много ме подразни. Искам моите нещастия да се приемат сериозно. После добави: значи и ти идваш от небето? От коя планета си? Веднага съзрях под проблясък около загадката на неговото присъствие и тутък си го попитах: значи идваш от друга планета? Но той не ми отговори. Поклащаше леко глава и гледаше самолета ми. Наистина, с това не можеш да дойдеш от много далеч. И потъна в дълъг размисъл. После извади от джоба си моята овца и започна да съзерцава съкровището си. Представяте си колко бях заинтригуван от тази изповед за другите планети. Затова се помъчих да узная повече. Откъде идваш, мое малко момче? Къде е това при теб? Къде искаш да занесеш моята овца? Той помисли известно време и отговори: хубавото на съндъка, който ми даде, е, че нощем ще й служи за къща. Разбира се. И ако си добър, ще ти дам и въженце да я връзваш през деня. И едно колче. Предложението сякаш не хареса на Малкия принц. Да я връзвам ли? Каква странна мисъл! Но ако не я връзваш, тя ще отиде кой знае къде и ще се загуби. Моят приятел пак избухна смях. Но къде може да отиде? Където и да е, право пред себе си. Тогава Малкият принц отбеляза сериозно: няма значение, при мен всичко е толкова мъничко. И добави, може би с лека тъга: право пред себе си не можеш да отидеш много далеч. Така узнах второ много важно нещо, че неговата родна планета е малко по-голяма от къща. Това не можеше да ме очуди особено. Знаех, че освен големите планети като Земята, Юпитер, Марс, Венера, на които хората са дали имена, има стотици други, понякога толкова малки, че едва се виждат с телескоп. Когато някой астроном открие някоя от тях,
вместо име й дава номер. Нарича я, например, астероид 325. Имам сериозни причини да мисля, че планетата, откъдето бе дошъл малкият принц, е астероид B612. Този астероид бе забелязан с телескоп само веднъж през 1909 година от един турски астроном. Тогава той съобщи и доказа откритието си на Международен астрономически конгрес, но никой не му повярва заради облеклото. Възрастните са такива. Астероид B612 запази честа си благодарение на един турски директор, който наложи на народа си да се облича по-европейски под страх от смъртно наказание. Астрономът повтори доказателството си през 1920 година, облечен в много елегантен фрак. Този път всички бяха на неговото мнение. Ако ви разказах тези подробности за астероид B612 и ако ви доверих неговия номер, то е заради възрастните. Възрастните обичат цифрите. Когато им разказвате за някой нов приятел, те никога не ви питат за същественото. Никога не ви казват какъв е гласът му, какви игри предпочита, събира ли пеперуди. Те ви питат на каква възраст е, колко братя има, колко тежи, колко печели баща му. Едва тогава смятат, че го познават. Ако кажете на възрастните, видях една хубава къща от розови тухли с здравето по прозорците и с гълъби на покрива, те не могат да си представят тази къща. Трябва да им кажете: видях една къща, която струва 100 000 франка. Тогава възкликват: ех, колко хубаво! Така, ако им кажете: доказателството, че малкият принц е съществувал, е, че беше очарователен, смееше се и искаше овца. Когато някой иска овца, това е доказателство, че съществува. Те ще свият рамене и ще се отнесат с вас като с дете. Но ако им кажете: планетата, от която дойде, е астероид B612, тогава ще се убедят и ще ви оставят на мира с въпросите си. Такива са. Не бива да им се сърдим. Децата трябва да бъдат много снисходителни към възрастните. Разбира се, ние, които разбирахме живота, не щем да знаем за номерата. Бих искал да започна този разказ като приказка. Бих искал да кажа: имало едно време един малък принц, който живеел на планета малко по-голяма от него и имал нужда от приятел. За онези, които разбират живота, това би изглеждало много по-вярно. Защото не искам книгата ми да бъде четена лекомислено. Изпитвам такава тъга, като разказвам тези спомени. Минаха вече 6 години, откакто моят приятел си отиде със своята овца. И ако тук се опитвам да го опиша, то е за да не го забравя. Тъжно е да забравиш приятел. Не всички са имали приятел. И аз може да стана като възрастните, които не се интересуват от нищо друго, освен от цифри. Ето за това си купих кутия с бои и моливи. На моите години е трудно да започнеш пак да рисуваш, когато никога не си правил други опити, освен бола отвън и бола отвътре, и то 6 годишен. Ще се постарая, разбира се, да направя портрети, които най-много приличат на него, но съвсем не съм сигурен, че ще успея. Една рисунка е добра, друга никак. Бъркам също и в ръста. Веднъж малкият принц е прекалено едър, друг път прекалено дребен. Не съм сигурен също с цвета на дрехите му. Опитвам наслуки ту така, ту иначе, да бъде горе-долу вярно. Ще се излъжа и в някои по-важни подробности. Трябва да ми простите. Моят приятел никога не обясняваше. Може би смяташе, че съм като него. Но за нещастие аз не мога да виждам овцете през съндъците. Може би съм до някъде като възрастните. Може би остарявам. Всеки ден научавах нещо за планетата, за заминаването му, за пътуването. Това ставаше постепенно в хода на мислите. По този начин на третия ден узнах за драмата с балбабите.
И този път стана благодарение на овцата, защото малкият принц, сякаш обзет от сериозно съмнение, изведнъж ме попита: нали е вярно, че овцете ядат храсти? Да, вярно е. Ах, много се радвам. Не разбрах защо е толкова важно, че овцете ядат храсти, но малкият принц добави: значи ядат и баобаби. Обясних на малкия принц, че баобабите не са храсти, а дървета, големи колкото църкви, и че дори да вземе със себе си цяло стадо слонове, това стадо няма да се справи с един единствен баобаб. Мисълта за стадо слонове накара малкият принц да се разсмее. Ще трябва да ги качим един върху друг, но отбеляза умно: преди да пораснат, баобабите са били малки. Точно така. Но защо искаш твоите овце да ядат малки баобаби? Той ми отговори: добре де, ще видим. Като че ли ставаше дума за нещо очевидно. Трябваше много да напрегна ума си, за да разбера сам този проблем. Наистина, на планетата на малкият принц, както на всички планети, имаше полезни и вредни растения. Следователно полезни семена и полезни растения, и вредни семена и вредни растения. Но семената са невидими. Те спят, скрити в земята, докато на някое му хрумне да се събуди. Тогава то се протяга и първо плахо пуска към слънцето едно очарователно, безобидно стръкче. Ако е стръкче от трепичка или розов храст, може да се остави да расте на воля. Но ако е вредно растение, трябва да се изгубне още, щом проличи. А на планетата на малкия принц имаше страшни семена. Семената на баобабите. Почвата на планетата бе заразена с тях. А ако човек се остави прекалено дълго на баобаба, никога вече не може да се отърве от него. Той задръства цялата планета, пронизва я с корените си, и ако планетата е малка, а баобабите многобройни, тя просто загива. Това е въпрос на дисциплина, каза ми по-късно малкият принц. Когато се приготвяш сутрин, трябва да се погрижиш и за планетата. Трябва редовно да изкупваш баобабите, веднага, щом ги разпознаеш сред розовите храсти, на които много приличат, когато са съвсем млади. Това е много досадно, но и много лесно. Веднъж дори ме посъветва да се постарая да направя красива рисунка, за да втълпя това на децата от моята планета. Ако някой ден тръгнат да пътешестват, каза ми, ще им бъде полезно. Понякога няма значение, ако отложиш работата си за по-късно, но щом става дума за баобаби, винаги е катастрофа. Знаех една планета, на която живееше един мързеливец. Не беше обърнал внимание на 3 храста и по разказа на малкият принц нарисувах тази планета. Никак не обичам да получавам, но за опасността от баобабите се знае толкова малко, а рисковете, които поема заблудилият се в някой астероид, са толкова големи, че по изключение нарушавам своята сдържан. Казвам: деца, внимавайте с баобабите. Дълго работех върху тази рисунка, за да предупредя своите приятели за една опасност, която не подозират и с която също като мен се разминават на косъм. Урокът, който давах, си струваше усилията. Може би ще ме попитате, защо в тази книга няма други грандиозни рисунки, като рисунката на баобабите. Отговорът е много прост. Опитах се, но не успях. А когато рисувах баобабите, ме вдъхновяваше чувството за нещо неотложно. Ах, мъничък принце! Така постепенно разбрах твоя малък, тъжен живот. Дълго време единственото ти развлечение е била сладостта от слънчевите залези. Научих тази нова подробност на 4-тия ден сутринта, когато ти ми каза: много обичам слънчеви залези. Хайде да видим един залез. Но трябва да почакаме. Какво да почакаме? Да почакаме залеза. Отначало ти изглеждаше много очуден, а след това се засмя на себе си и ми каза: все си мисля, че съм си у дома. Наистина, всички знаят, че когато в Съединените щати е обед,
във Франция слънцето залязва. Достатъчно е да можеш за 1 минута да се пренесеш във Франция, за да присъстваш на залеза. За съжаление, Франция е много далеч. Но на твоята толкова малка планета е стигало само да дръпнеш стола на няколко крачки и ти си гледал вечерния залез всеки път, когато поискаш. Един ден видях как слънцето залязва 44 пъти и малко след това добави: знаеш ли, когато човек е много тъжен, обича слънчевите залези. Значи през онзи ден с 44 пъти си бил много тъжен, но малкият принц не ми отговори. На 5-я ден, пак благодарение на овцата, пред мен се разкри тайната на живота на малкият принц. Попитаме внезапно, без предисловия, като резултат от дълго мълчаливо обмислян проблем. Щом овцете ядат храсти, те ядат и цветя. Овцата яде всичко, каквото намери. Дори цветя, които имат бодли? Да, дори цветя, които имат бодли. Тогава за какво служат бодлите? Не знаех. В този момент се мъчех да отвия един прекалено стегнат болт на моя мотор. Бях огрижен, защото повредата започваше да ми изглежда много сериозна, а водата за пиене свършваше и вече се страхувах от най-лошото. За какво служат бодлите? Малкият принц никога не се отказваше от въпрос, който веднъж е задал. Бях ядосан на болта и отговорих каквото ми хрумна. Бодлите не служат за нищо. Цветята ги имат от чиста злоба. О! Той млъкна, но после ми отвърна с някаква ненавист. Не ти вярвам. Цветята са слаби, невинни са и се пазят както могат. Мислят се за страшни с техните бодли. Не отговорих. В този миг си казах: ако този болт не се отвърти, ще го избия с един удар на чука. Малкият принц пак прекъсна мисълта ми. И ти смяташ, че цветята... Не, нищо не смятам. Отговорих ти каквото ми хрумна. Заед съм с сериозни неща. Той ми изгледа смаян. С сериозни неща? Стоях пред него с чук в ръка, с пръсти черни от машинното масло, наведен над някакъв предмет, който му изглеждаше много грозен. Говориш като възрастните! Малко се засрамих, но той безмилостно добави: всичко объркваш, всичко смесваш. Наистина беше много ядосан. Тръсна срещу вятъра златните си коси. Знам една планета с един червеноделест господин. Той никога не е помирисвал цвете, никога не е поглеждал звезда, никога не е обичал никого, никога не е правил друго, освен сметки. Цял ден повтаря като теб: аз съм сериозен човек и се надува от гордост, но това не е човек, а гъба. Какво? Гъба! Малкият принц бе пребледнял от гняв. От милиони години цветята произвеждат бодли. От милиони години овцете въпреки това ядат цветята и не е сериозно да искаш да разбереш защо цветята толкова се мъчат да си произвеждат бодли, които никога не служат за нищо. Не е важна тази война между овцете и цветята. Не е по-сериозно и по-важно от сметките на един дебел червен господин. И ако аз познавам едно единствено цвете на света, което не съществува никъде освен на моята планета, а една малка овца може някой ден сутрин да го унищожи с едно движение, ей така, без да си дава сметка какво прави, това не е важно? Той се изчерви, после продължи: ако обичаш едно цвете, което съществува само в един екземпляр след милиони и милиони звезди, това не стига, за да си щастлив, когато гледаш звездите. Мислиш си: моето цвете е там някъде, но ако овцата изяде цветето за теб, сякаш всички звезди угасват. И това не е важно? Не можа да каже нищо повече. Внезапно избухна в ридание. Беше вече нощ. Оставих инструментите. Не ме интересуваха нито чукът, нито болтът, нито жаждата, нито смъртта. На една звезда, на една планета, моята планета, Земята, имаше един малък принц, който трябваше да утеша. Прегърнах го, залюлях го, казах му:
Цветето, което обичаш, не е в опасност. Аз ще нарисувам надморник на твоята овца, ще нарисувам броня за твоето цвете, Изобщо не знаех какво да кажа. Чувствах се съвсем несръчен. Не знаех как да стигна до сърцето му или поне да доближа страната на сълзите. Толкова загадъчно. Много скоро опознах по-добре това цвете. На планетата на Малкия принц имаше съвсем обикновени цветя, само с по един наред листенца, не заемаха никакво място и не безпокояха никого. Появяваха се сутрин сред тревата и вечер угасваха. Но това цвете бе поникнало един ден от семе, донесено неизвестно откъде, и Малкият принц бе бдял над стръкчето, което не приличаше на другите стръкчета. Можеше да е някой нов вид балбаб, но храстчето скоро спря да расте на височина и започва да си приготвя цвят. Малкият принц присъства на слагането на една огромна пъпка и усети, че тя ще се превърне в чудно видение. Но цветето не спираше да се гизди сгушено в зелената си стая. Грижливо избираше багрите си, обличаше се бавно, оправяше едно по едно своите листенца. Не искаше да излезне съвсем измачкано като маковете. Искаше да се появи само с целия блясък на красотата си. Да, беше голяма кокетка. Таинственото приготвяне на премяната продължи много дни. И ето, че една сутрин, точно в часа, когато слънцето изгрява, се показа. И макар, че се бе трудило с такова старание, промълви с лека прозявка. Так му се събуждам. Моля да ме извините. Цялата съм разрошена. Малкият принц не можа да сдържи възхищението си. Колко сте хубава! Нали? Отговори цветето. И се родих едновременно с слънцето. Малкият принц веднага долови, че не е много скромно, но пък беше толкова вълнуващо. Мисля, че е време за закуска, бързо добави цветето. Бъдете така добър да се погрижите за мен. И малкият принц, съвсем смутен, намери лейка с прясна вода и го поля. Така, то много скоро го измъчи със своята малко подозрителна суетност. Един ден, например, докато говореше за своите 4 бодли, каза на малкия принц: сега тигрите могат да дойдат със своите ногти. На моята планета няма тигри, възрази малкият принц, пък и тигрите не ядат трева. Аз не съм трева, отговори кротко цвето. Извинете, не се страхувам от тигрите, но се ужасявам от теченията. Нямате ли параван? Да се ужасява от теченията не е присъщо на растенията, помисли малкият принц. Това цвете има много сложен характер. Вечер ще ме покривате с стъклен похлупак. У вас става много студено, толкова е неуютно, там откъдето идвам, но не се доизказа. Беше дошло под формата на семе. Не можеше да знае нищо за другите светове. Засрамено, че се е оставило да го хванат в такава плитка лъжа, прокашля 2-3 пъти, за да накара малкият принц да се почувства виновен. Ами параванът? Щях да го донеса, но вие заговорихте. Тогава то засили кашлицата си, да все пак да предизвика огризения от малкия принц. Така, въпреки доброто желание, породено от любовта му, малкият принц бързо започна да го подозира. Беше приел сериозно незначителните му думи и се почувства много нещастен. Не трябваше да го слушам. Човек никога не бива да слуша цветята. Трябва да ги гледа и да вдъхва аромата им. Моето цвете изпълни с благоухание цялата ми планета, но не умеех да му се радвам. Онези думи за ногтите, вместо да ме раздразнят, трябваше да ме трогнат. Тогава нищо не разбирах. Би трябвало да го преценявам не по думите, а по делата. То ме изпълваше с благоухание и светлина. Изобщо не биваше да бягам. За дребните му храсти трябваше да доловя неговата нежност. Цветята са толкова противоречиви, но бях прекалено млад, за да зная как да го обичам. Мисля, че той използва за бягството от своята планета прелета на дивите птици. В утрото на заминаването подреди планетата си много добре.
изчисти грижливо своите действащи вулкани. Имаше 2 действащи вулкана. Беше му много удобно сутрин да си стопля закуска на тях. Имаше и един угаснал вулкан, но както сам казваше, човек никога не знае. И изчисти също и угасналия вулкан. Когато са добре почистени, вулканите горят леко и равномерно, без да изригват. Изригванията на вулканите са като огън в комините. На нашата планета ние очевидно сме много малки, за да почистваме вулканите. Затова ни причиняват доста неприятности. Натъжен малкият принц изкубна и последните стръкчета балбаби. Мислеше, че никога няма да се върне, но унази сутрин всички тези познати занимания му се сториха изключително приятни. И когато за последен път поля цветето и се готвеше да го покрие със стъкления похлупак, усети, че му се плаче. «С Богом!» каза той на цветето, но то не му отвърна. «С Богом!» повтори той. Цветето прокашля, но не беше от настинка. «Бях глупава! Моля те да ми простиш! Дано да бъдеш щастлив!» Той се изненада, че няма укори и остана така объркан с похлупака в ръце. Не проумяваше тази спокойна нежност. «Разбира се, че те обичам. По моя вина ти нищо не разбра. Това няма никакво значение, но и ти беше глупав като мен. Дано бъдеш щастлив. Остави този похлупак на мира, не го искам вече. А вятърът? Не съм толкова настинала. Хладният нощен въздух ще ми се отрази добре. Аз съм цвете. А животните? Ако искам да видя пеперуди, трябва да изтърпя 2-3 седмици. Сигурно ще бъде много хубаво. Ако не са те, кой ще ме посети? Ти ще бъдеш далеч, а от големите животни не ме е страх. И аз имам много». И простодушно показа 4 си бодли. После добави: «Не се бави, неприятно е. Решил си да заминеш? Върви». Не искаше той да види, че плаче. Беше много гордо цвете. Той се намираше в областта на астероиди 325, 326, 327, 328, 329 и 330. Тръгна да ги посещава, за да си намери занимание и да ги опознае. На първата живееше един крал. Облечен в пурпур и хермелин, кралят седеше на съвсем обикновен, но величествен престол. Ето един поданик, извика краля, когато съзря малкия принц. А малкият принц се запита: «Как може да ме познае, щом никога не ме е виждал?» Той не знаеше, че за кралете светът е много опростен. Всички хора са поданици. «Приближи се да те видя по-добре», каза му кралят, който се почувства много горд, че е крал на някого. Малкият принц се огледа къде да седне, но цялата планета бе заета от великолепна хермелинова мантия и остана прав, но беше уморен и се прозря. «Да се прозяваш в присъствието на краля противоречи на етикета. Забранявам ти!» «Не мога да се спра. Идвам след дълго пътуване и не съм спал». «Тогава ти заповядвам да се прозяваш. От години не съм виждал някой да се прозява. За мен прозевките са интересни. Хайде, прозей се пак. Това е заповед». «Притеснявам се, не мога вече». «Тогава ти заповядвам то да се прозяваш, то да...» Той заговори неясно, изглеждаше обиден, защото кралят държеше извънредно много неговият авторитет да бъде уважаван. Не понасяше неподчинение. Беше абсолютен монарх. Но тъй като беше много добър, даваше разумни заповеди. «Ако заповядам един генерал да се превърне в морска птица и той не се подчини, генералът няма да бъде виновен. Виновен ще бъда аз». «Мога ли да седна?» попита плахо малкият принц. «Заповядвам ти да седнеш», отговори му кралят и величествено придърпа края на хермелиновата мантия. Но малкият принц се чудеше. Планетата беше съвсем мъничка. Над какво можеше да властва краля? Ваше величество, моля да ме извините, че ви питам». «Заповядвам ти да ме попиташ». «Ваше величество, над какво властвате?» «Над всичко». «Над всичко ли?» Със скромно движение краля посочи своята планета, другите планети и звездите. «Над всичко това ли?»
над всичко това, отвърна кралят, защото беше не само абсолютен, но и всемирен монарх. И звездите подчиняват ли ви се? Разбира се, веднага се подчиняват. Аз не търпя неподчинение. Подобно могъщество смая малкият принц. Ако разполагаше с него, би могъл да присъства не на 44, а на 72 или на 100, дори на 200 слънчеви залеза в един и същи ден, без нито веднъж да помести стола си. И тъй като споменът за неговата изоставена планета малко го натъжи, той се осмели да помоли краля за едно благоволение. Иска ми се да видя слънчев залез. Направете ми това удоволствие. Заповядайте на слънцето да залезе. Ако заповядам на един генерал да хвърчи като пеперуда от цвете на цвете, или да напише трагедия, или да се преобрази от морска птица, и ако генералът не изпълни получената заповед, кой от двамата ще бъде виновен? Той или аз? Вие, каза твърдо малкият принц. Точно така. От всеки го трябва да се изисква това, което може да изпълни. Властта се крепи преди всичко на разума. Ако заповядаш на народа си да се хвърли в морето, той ще направи революция. Аз имам право да изисквам подчинение, защото моите заповеди са разумни. Ами моят залез? Напомни му малкият принц, който задаваше ли въпрос, никога не го забравяш. Ще го имаш. Аз ще го поискам, но според моята наука за управление ще почакам, докато условията станат благоприятни. А кога ще бъде това? Отговори му кралят, като преди това погледна дебелия календар. Ще бъде до вечера към 7:47 минути. И ще видиш как добре ми се подчиняват. Малкият принц се прозя. Съжаляваше за изпуснатия залез, освен това вече малко се отекчаваше. Няма какво повече да правя тук. Ще си замина. Не си заминавай, отвърна краля, който беше много горд, че има един поданик. Не заминавай, назначавам те за министър. Министър на какво? На правосъдието. Но тук няма кого да съдим. Не сте знае. Още не съм обиколил кралството си. Много стар съм, тук няма място за коляска, а се уморявам да ходя пеша. Каза малкият принц, който се бе навел да хвърли поглед към отвъдната страна на планетата. Вече видях, там също няма никой. Тогава ще съдиш сам себе си. Това е най-трудно. Много по-трудно е да съдиш себе си, отколкото другите. Ако можеш да съдиш правилно себе си, значи си истински мъдрец. Аз мога да съдя себе си където и да съм. Не е необходимо да живея тук. Струва ми се, че на моята планета има някъде един стар плъх. Чувам го нощем. Можеш да съдиш този стар плъх. От време на време ще го осъждаш на смърт. Така неговият живот ще зависи от твоето правосъдие, но за да го запазим, ти всеки път ще го помилваш. Единствен е. Аз не обичам да осъждам на смърт и си отивам. Не, каза кралят. Но малкият принц вече бе готов и не искаше да се огорчава повече със стария владетел. Ако Ваше Величество желае да му се подчинява точно, би могъл да ми даде една разумна заповед. Би могъл, например, да ми заповяда да замина веднага. Струва ми се, че условията са благоприятни. И тъй като кралят не му отговори, малкият принц първо се поколеба, след това въздъхна и тръгна. Назначавам те за посланник, бързо викна подирано кралят. Имаше много властен вид. Възрастните са доста странни, каза си малкият принц, докато пътуваше. На втората планета живееше един суетен човек. Ето един почитател, който идва да ме посети, извика отдалеч суетният, щом съзря малкият принц, защото за суетните другите хора бяха почитатели. Добър ден,
имате странна шапка. За да поздравявам. Да поздравявам, когато ми ръкопляскат. За нещастие от тук не минава никой. Така ли? Възкликна малкият принц, защото не го разбра. Плесни с ръце, обясни суетният. Малкият принц плесна с ръце, суетният поздрави скромно, като вдигна шапката си. Това е по-смешно, отколкото при царя, каза си малкият принц. Започна да ръкопляска. Суетният отново започна да поздравява, вдигайки шапката си. След 5-минутно упражнение, малкият принц се умори от еднообразната игра. А какво се прави, за да оставите шапката? Но суетният не го чу. Суетните не чуват нищо друго, освен похвалите. Ти наистина ли много се възхищаваш от мен? Попита той малкият принц. Какво значи да се възхищавам? Да се възхищаваш значи да признаваш, че аз съм най-хубавият, най-добре облеченият, най-богатият, най-умният на планетата. Но ти си сам на твоята планета. Все пак възхищавай се от мен. Направи ми това удоволствие. Аз ти се възхищавам, рече малкият принц и сви леко рамене. Но какво значение има това за теб? И си тръгна. Възрастните наистина са много, много странни, каза си просто малкият принц, докато пътуваше. На следващата планета живееше един пияница. Това посещение беше много кратко, но потопи малкият принц в дълбока тъга. Какво правиш? Каза той на пияницата, когато го завари, седнал мълчаливо пред една редица празни и друга редица пълни бутилки. Пия! Отвърна мрачно пияницата. Защо пиеш? Попита го малкият принц. За да забравя. Да забравиш какво? Поинтересува се малкият принц, който вече го съжаляваше. Да забравя, че ме е срам, призна си пияницата, когато наведе глава. Срам от какво? Попита малкият принц, който искаше да му помогне. От това, че пия, завърши пияницата и потъна окончателно в мълчание. А малкият принц си тръгна в недоумение. Възрастните наистина са много, много, много странни, каза си той, докато пътуваше. Четвъртата планета беше планетата на един бизнесмен. Този човек беше толкова заед, че дори не вдигна глава, когато малкият принц пристигна. Добър ден, каза малкият принц. Цигарата ви е угаснала. 3, 2, 5, 5 и 7, 12, 12 и 3, 15, добър ден, 15 и 7, 22, 22 и 6, 28, нямам време да я запаля пак, 26 и 5, 31, уф! Това прави 501 милиона 622 хиляди 731. 500 милиона какво? Още ли си тук? 501 милиона не знам вече какво. Толкова работа имам, аз съм сериозен човек. Не се забавлявам с празни приказки. 2 и 5, 7... 501 милиона какво? Повтори малкият принц, който зададеше ли въпрос, никога не се отказваше от него. Бизнесменът вдигна глава. За 54 години, откакто живея на тази планета, са ме безпокоили само 3 пъти. Първия път, преди 22 години, беше един бръмбър паднал бог знае откъде. Вдигаше ужасен шум и в една сметка направих 4 грешки. Втори път, преди 11 години, от пристъп на ревматизъм, аз не правя упражнения, нямам време да се мотая, аз съм сериозен човек. Третият път, ето нас сега. Та казах 501 милиона. Милиона какво? Бизнесменът разбра, че няма никаква надежда за спокойствие. Милиони от онези малки неща, които се виждат понякога на небето. Мухи ли? Не, малки неща, които блестят. Пчели ли? Не. Малки златни неща, за които мечтаят мързеливците. Но аз съм сериозен, нямам време да се прахосвам. Звезди ли? Точно така, звезди. И какво правиш с 500 милиона звезди? 501 милиона 622 хиляди 731. Аз съм сериозен човек, аз съм точен. И какво правиш с тези звезди? Какво правя ли? Да, нищо. Притежавам ги. Притежаваш звездите? Да, но
Аз вече видях един крал, който... Кралете не притежават. Те само властват над другите. Това е съвсем различно. А за какво ти е да притежаваш звездите? За да бъда богат. А за какво ти е да си богат? Ако някой намери други звезди, да ги купувам. Този тук разсъждава горе-долу като пияницата. Въпреки това зададе още въпроси. Как може да се притежават звездите? Чии са те? Отвърна намусено бизнесменът. Не зная, ничии. Тогава са мои, защото аз пръв съм се сетил. Това достатъчно ли е? Разбира се. Когато намериш диамант, който не е на никого, той е твой. Когато намериш остров, който не е на никого, той е твой. Когато на теб пръв ти хрумне някоя идея, ти взимаш патент за нея и тя е твоя. Аз притежавам звездите, защото никой преди мен не се е сетил да ги притежава. Вярно. А какво ги правиш? Разпореждам се с тях. Броя ги и после пак ги броя. Трудно е. Не е за всеки, но аз съм сериозен човек. За малкият принц това не беше достатъчно. Ако аз притежавам шалче, мога да го сложа на врата си и да го нося. Ако притежавам цвете, мога да откъсна своето цвете и да го отнеса. Но ти не можеш да обереш звездите. Не, но мога да ги сложа в банка. Какво значи това? Това значи, че написвам на листче хартия броя на своите звезди и после заключвам това листче в едно чекмедже. Това ли е всичко? Това е достатъчно. Доста поетично е, но не е много сериозно. Малкият принц смяташе за сериозните неща, не тези, които възрастните смятат. Аз притежавам едно цвете, което поливам всеки ден. Притежавам 3 вулкана, които чистя всяка седмица. Чистя също и угасналия. Човек никога не знае. За моите вулкани и за моето цвете е полезно, че ги притежавам. Но ти не си полезен за звездите. Бизнесменът отвори уста, но не можа да отговори нищо и малкият принц си отиде. Възрастните наистина са невероятно странни, каза си просто той, докато пътуваше. Петата планета бе много особена. Беше най-малката от всичките. На нея имаше място само за един уличен фенер и за един фенерджия. Малкият принц не успя да си обясни за какво служат един уличен фенер и един фенерджия някъде в небето, на планета, където нямаше нито къщи, нито население. Все пак си каза: може би този човек наистина е смешен, но е по-малко смешен от царя, от суетня, от бизнесмена и от пияницата. Неговата работа поне има смисъл. Когато запалва своя фенер, той като че ли създава нова звезда или цвете, угаси ли фенера си, приспива цветето или звездата. Това занимание е много красиво. То наистина е полезно, защото е красиво. Когато стъпи на планетата, той почтително поздрави фенерджията. Добър ден! Защо преди малко загаси фенера? Такова е нареждането. Добър ден! Какво е нареждането? Да гася фенера. Добър вечер! И пак го запали. Но защо сега го запали? Такова е нареждането, отговори фенерджията. Не разбирам. Няма нищо за разбиране. Нареждането си е нареждане. Добър ден! И загаси фенера. После избърса челото си червена кариерна кърпа. Имам ужасен занаят. По-рано имаше смисъл. Гасях фенера сутрин, а вечер го палех. През остатъка от деня можех да си почивам, а през остатъка от нощта да спя. Промени ли се нареждането от тогава? Нареждането не се променя. Тъкмо в това е нещастието. От година на година моята планета се върти все по-бързо, а нареждането не се променя. И, рече малкият принц, и сега тя се завърта веднъж в минута, ето защо нямам секунда почивка. Паля и гася всяка минута. Колко странно! На твоята планета дните са по 1 минута. Никак не е странно. Откакто приказваме, мина вече цял месец. Месец ли? Да, 30 минути, 30 дни. Добър вечер! И отново запали фенера. Малкият принц го погледна и обикна този фенерджия, който така добросъвестно спазваше нареждането. Спомни си слънчевите залези, които преди ходеше да гледа, като местеше стола си, и поиска да помогне на своя приятел. Слушай,
Знам един начин да си почиваш, когато искаш. Винаги искам. Защото човек може едновременно да е добросъвестен и мързелив. Малкият принц продължи. Твоята планета е толкова малка, че с 3 крачки можеш да я обиколиш. Трябва само да вървиш много бавно, за да бъдеш винаги на слънце. Когато решиш да си починеш, ще тръгнеш и денят ще продължи колкото поискаш. Няма да помогна особено. Най-много обичам да спя. Не ти върви, каза малкият принц. Не ми върви. Добър ден. И угаси фенера. Този човек би бил презиран от всички други. От краля, от суетня, от пияницата и от бизнесмена. Ала той единствен не ми изглежда смешен. Може би защото се занимава с друго, а не с себе си. Той въздъхна със съжаление и продължи. Единствено него бих избрал за приятел, но неговата планета е наистина много малка. Няма място за двама ни. Това, което малкият принц не се решаваше да си признае, бе, че съжалява за този човек и за тази благословена планета, най-вече заради 1440-те слънчеви залеза на денонощие. Шестата планета беше 10 пъти по-голяма. На нея живееше един стар господин, който пишеше огромни книги. Я гледай, един изследовател, извика той, когато забеляза малкият принц. Малкият принц седна на масата и въздъхна леко. Толкова дълго бе пътувал. Откъде идваш? Попита го старият господин. Каква е тази дебела книга? Каза малкият принц. Какво правите тук? Аз съм географ, рече старият господин. Какво е географ? Това е учен, който знае къде са моретата, реките, градовете, планините и пустините. Много интересно. Най-после една истинска професия. И огледа планетата на географ. Никога не бе виждал по-величествена планета. Вашата планета е много хубава. Има ли океани? Не мога да зная, каза географът. Ах! Малкият принц бе разочарован. Ами планини? Не мога да зная. А градове, реки и пустини? И това не мога да зная. Но вие сте географ. Точно така, но не съм изследовател. Нямам никакви изследователи. Географът не брои градовете, реките, планините, океаните и пустините. Географът е прекалено важен, за да се скита. Той не напуска кабинета си, но приема там изследователите. Разпитва ги и записва техните разкази. И ако разказите на някой от тях му се сторят интересни, географът изисква да се направи анкета за морала на изследователя. Защо? Защото изследовател, който лъже, би предизвикал катастрофи в географските книги. Също и изследовател, който пие много. Защо? Попита малкият принц. Защото пияниците виждат двойно. Тогава географът би отбелязал 2 планини, там където има само една. Познавам един, който би бил лош изследовател. Възможно е. Та когато моралът на изследователя изглежда добър, прави се анкета за неговото откритие. Отиват да видят ли? Не, това е прекалено сложно, но настояват изследователя да предостави доказателства. Ако се отнася, например, за откриване на голяма планина, искат да донесе от нея големи камъни. Изведнъж географът се развълнува. Но ти идваш отдалеч. Ти си изследовател. Ти ще ми опишеш своята планета. И като разтвори дебелата книга, географът наостри молива си. Разказите на изследователите се записват първо с молив. Едва след като изследователят предостави доказателства, ги записват с мастило. Рече въпросително географът. При мен не е много интересно. Всичко е съвсем мъничко. Имам 3 вулкана, 2 действащи, 1 угаснал, но човек никога не знае. Човек никога не знае. Имам и 1 цвете. Ние не записваме цветята. Но защо? Те са най-красивото нещо. Защото цветята са ефимерни. Какво значи ефимерно? Географите
са най-ценните от всички книги. Никога не остаряват. Много рядко някоя планина променя мястото си. Много рядко някой океан остава без вода. Ние пишем за вечни неща. Но угасналите вулкани могат да се събудят, прекъсна го малкият принц. Какво значи ефимерно? Дали вулканите са угаснали или действащи, за нас няма значение. За нас е важна планината. Тя да се променя. Но какво значи ефимерно? Повтори малкият принц, който зададеше ли въпрос, никога не се отказваше от него. Това значи застрашено от скорошно изчезване. Моето цвете не е застрашено от скорошно изчезване. Разбира се. Моето цвете е ефимерно, каза си малкият принц, и има само 4 бодли, за да се защити от целия свят. А той го бе изоставил съвсем самичко. За пръв път го обзе съжаление, но пак се овладя. Къде ме съветвате да отида? Попита малкият принц. На планетата Земя. Тя се ползва с добро име. И малкият принц си тръгна замислен за своето цвете. И така, седмата планета беше Земята. Земята не е каква да е планета. В нея има 111 крале, без да забравяме, разбира се, негърските, 7000 географи, 900 000 бизнесмени, 7,5 милиона пияници, 311 милиона суетни хора, накратко около 2 милиарда възрастни. За да ви дам представа за размерите на Земята, ще ви кажа, че преди откриването на електричеството трябваше да се поддържа общо за 6 континента истинска армия от 462 511 фенерджии за улично осветление. Погледнато малко отдалеч, това изглеждаше великолепно. Движенията на тази армия бяха отмерени като стъпките на оперен балет. Първи бяха фенерджиите в Нова Зеландия и Австралия. След като запалваха лампите си, отиваха да спят. Тогава в танца влизаха фенерджиите в Китай и Сибир. След това те също изчезваха зад кулисите. Тогава идваше редът на фенерджиите в Русия и Индия. После на тези в Африка и Европа. После на фенерджиите в Южна Америка. После на тези в Северна Америка. И никога не объркваха реда на излизането си на сцената. Беше величествена гледка. Само фенерджиите на единствения уличен фенер на Северния полюс и техните събратия на единствения уличен фенер на Южния полюс водиха безделен и безгрижен живот. Работеха само 2 пъти в годината. Когато човек иска да бъде остроумен, случва се неволно да поукраси истината. Не бях съвсем честен, когато ви разказах за уличните фенерджии. Има опасност онези, които не познават нашата планета, да получат невярна представа за нея. Хората заемат съвсем малко място на Земята. Ако 2 милиарда жители, които населяват Земята, застанат прави и малко сгъстени като за митинг, спокойно биха се сместили на градски площад 30 км дълъг и 30 км широк. Цялото човечество може да бъде струпано върху най-малкото островче в Тихия океан. Разбира се, възрастните няма да ви повярват. Те си въобразяват, че вземат много място. Чувстват се значителни като балбабите. Затова ги посъветвайте да го пресметнат. Те обожават цифрите, ще им хареса. Не си губете времето с това ученическо наказание. Безполезно е. Вие имате доверие в мен. Щом стъпи на Земята, малкият принц бе много изненадан, че не вижда никого. Вече се страхуваше, че е сбъркал планетата, когато пясъка мръдна колелце с лунен цвят. Добър вечер, каза за всеки случай малкият принц. Добър вечер, каза змията. На коя планета съм попаднал? На Земята? В Африка? Значи на Земята няма никой. Тук е пустиня. В пустинята няма никой. Земята е голяма, обясни змията. Малкият принц седна на един камък и вдигна поглед към небето. Питам се, дали звездите не са осветени, за да може всеки да намери някой ден своята. Виж, моята планета, тя е точно над нас. Но колко е далеч? Хубава е. За какво си дошъл тук? Имах неприятности с едно цвете, отвърна малкият принц. Къде са хората? В пустинята човек се чувства
малко самотен. Човек се чувства самотен и сред хората, отговори змията. Малкият принц я гледа дълго. Ти си странно животно, тънка колкото един пръст, но съм по-могъща от пръста на крал, рече змията. Малкият принц се усмихна. Не си толкова могъщ, дори нямаш крака, дори не можеш да пътешестваш. Мога да те отнеса по-далеч от всеки кораб. Тя се нави около глезена на малкия принц, като златна гривна. Връщам всеки, когото докосна на земята, от която е произлязъл. Но ти си чист, идваш от звезда. Малкият принц не отговори. Жал ми е за теб. Толкова си слаб върху тази земя от гранит. Някой ден, ако много затъжиш за своята планета, мога да ти помогна. Мога. О, разбрахте чудесно. Но защо винаги говориш с загадки? Аз разрешавам всички загадки, отговори змията и млъкна. Малкият принц прекоси пустинята и видя само едно цвете. Едно цвете с 3 листенца, съвсем незначително цвете. Добър ден, каза малкият принц. Добър ден. Къде са хората? Попита учтиво малкият принц. Цветето бе видял един керван, минал някога край него. Хората ли? Мисля, че има 6-7. Видях ги преди години, но човек никога не знае къде да ги открие. Вятърът ги носи, нямат корени и това им пречи много. С Богом, рече малкият принц. С Богом, каза цветето. Малкият принц се изкачи на една висока планина. Единствените планини, които бе виждал някога, бяха 3 вулкани, стигащи до коляното му. И угасналият вулкан му служеше за столче. От толкова висока планина ще обхвана с един поглед цялата планета и всички хора, но не видя нищо друго, освен острите скали на един връх. Добър ден, каза за всеки случай той. Добър ден, добър ден, добър ден, отвърна ехото. Кой сте вие? Каза малкият принц. Кой сте вие, кой сте вие, кой сте вие? Отвърна ехото. Бъдете мой приятел, аз съм сам. Аз съм сам, аз съм сам, аз съм сам. Отвърна ехото. Каква странна планета, цялата суха, цялата с остри върхове и цялата солена, и хората нямат въображение, повтарят каквото им кажеш. На моята планета имах едно цвете, то винаги заговаряше първо. Но след като дълго бе вървял сред пясъците, скалите и снеговете, малкият принц накрая намери път, а всички пътища водят при хората. Добър ден, каза той. Беше градина с цъфнали рози. Добър ден, казаха розите. Малкият принц ги погледна. Всичките приличаха на неговото цвете. Кои сте вие? Попита ги той смая. Ние сме рози. Ах, възкликна малкият принц и се почувства много нещастен. Неговата роза му казваше, че тя е единствена в цялата вселена. А ето, че тук, само в една градина, имаше 5000 всичките като нея. Ако види това, каза си той, ще бъде обидена. Ще започне да кашля много силно и ще се престори, че умира, за да не изглежда смешна. А аз ще бъда длъжен да се преструвам, че се грижа за нея като за болна, защото иначе, за да унижи и мен, тя наистина ще се остави да умре. Мислех се за богат, защото имам неповторимо цвете, а съм притежавал най-обикновена роза. Това и 3 вулкана, високи до коляното ми, единият от които е угаснал. С тези неща аз не съм никакъв принц. И легнал в тревата, той заплака. Тъкмо тогава се появи лисицата. Добър ден! Добър ден! Отговори учтиво малкият принц и се обърна, но не видя нищо.
Тук съм, под ябълковото дърво. Коя си ти? Много си хубава. Аз съм лисицата. Ела да поиграем. Толкова съм тъжен. Не мога да играя с теб. Не съм опитомена. Ах, извинявай, каза малкият принц. Но като помисли, добави. Какво значи да опитомиш? Ти не си от тук, рече лисицата. Какво търсиш? Търся хората. Какво значи да опитомиш? Хората имат пушки и ходят на лов. Много е неприятно, отглеждат и кокошки. Интересува ги само това. Ти кокошки ли търсиш? Не, каза малкият принц. Търся приятели. Какво значи да опитомиш? Това е нещо отдавна забравено. Значи да се обвържеш. Да се обвържеш ли? Разбира се. За мен ти още си само момченце, което прилича на 100 000 други момченца. И нямам необходимост от теб. А и ти нямаш необходимост от мен. За теб аз съм лисица, която прилича на 100 000 други лисици. Но ако ме опитомиш, ние ще изпитваме необходимост един от друг. За мен ти ще бъдеш единствен на света, за теб аз ще бъда единствена на света. Започвам да разбирам. Има едно цвете, мисля, че ме е опитомило. Възможно е. На земята могат да се видят всякакви неща. О, не, не е на земята. Лисицата бе много озадачена. На друга планета? Да. Има ли овци на тази планета? Не. Това е интересно. А кокошки? Не. Нищо не е съвършено, въздъхна лисицата, но пак се върна към мисълта си. Животът ми е еднообразен. Аз ходя на лов за кокошки, хората ходят на лов за лисици. Всички кокошки си приличат и всички хора си приличат. Малко е досадно, но ако ме опитомиш, животът ми ще грейне слънце. Ще чувам шум от стъпки съвсем различен от всички други. Стъпките на другите ме прогонват под земята. Твоите стъпки ще ме викат като музика, за да изляза от дупката. Освен това, погледни. Виждаш ли житните ниви? Ей, там. Аз не ям хляб. За мен житото е безполезно. Житните ниви не ми напомнят нищо. И това е тъжно. Но твоята коса е с цвят на злато. И когато ме опитомиш, ще бъде прекрасно. Житото, което е златисто, ще ми напомня за теб. И ще обичам шума на вятъра в житата. Лисицата млъкна и дълго гледа малкият принц. Моля те, опитоми ме. На драго сърце, отговори малкият принц, но няма много време. Трябва да намеря приятели и да разбера много неща. Можеш да разбереш само нещата, които си опитомил. Хората вече нямат време да разбират нищо. Купуват от търговците напълно готови неща. Но тъй като няма търговци на приятели, хората вече нямат приятели. Ако искаш приятел, опитоми ме. Какво трябва да направя? Трябва да бъдеш много търпелив. Отначало ще седнеш малко по-далеч от мен, така в тревата. Ще те гледам с крайчица на окото и ти няма да казваш нищо. Езикът е извор на недоразумения. Но всеки ден ще можеш да сядаш малко по-близо. На другия ден малкият принц се върна. По-добре идвай в един и същи час, каза лисицата. Ако идваш, например, в 4 след обед, аз още от 3 часа ще започна да се чувствам щастлива. Колкото повече наближава часът, толкова по-щастлива ще бъда. В 4 вече ще се вълнувам и ще се безпокоя, ще открия цената на щастието. Но ако идваш когато ти хрумне, никога няма да зная за кого да подготвя сърцето си. Необходими са обреди. Какво е обред? Попита малкият принц.
И това е нещо отдавна забравено. Именно то прави един ден различен от другите дни. Един час различен от другите часове. Моите овци, например, имат различни обреди. Един от тях е в четвъртък да танцуват с селските момичета. Така, четвъртък е един прекрасен ден. Аз ходя на разходка чак до Лозята. Ако овците танцуват, когато им хрумне, всички дни щяха да си приличат и аз нямаше да имам миг покой. Така, малкият принц опитоми лисицата и когато наближи часът на заминаването, «Ах!» каза лисицата. «Ще заплача». «Ти си виновна», отвърна малкият принц. «Не ти желаех нищо лошо, но ти поиска да те опитомя». «Разбира се, но ще плачеш», рече малкият принц. «Разбира се, тогава не печелиш нищо». «Печеля», отговори лисицата, заради цвета на житото. И добави: «Иди да видиш отново розите. Ще разбереш, че твоята роза е единствена на света. После се върни да се сбогуваме и ще ти подаря една тайна». Малкият принц отида да види пак розите. «Вие въобще не приличате на моята роза и още не сте нищо», каза им той. «Никой не ви е опитомил и вие не сте опитомили никого. Сега сте такива, каквато бе моята лисица. Беше само лисица, подобна на 100 000 други. Но я направих моя приятелка и сега е единствена на света». И розите много се смутиха. «Хубави сте, но сте празни», продължи малкият принц. «За вас не може да се умре. Разбира се, случайен минувач би помислил, че моята роза прилича на вас, но тя сама е много по-важна от всичките вас, защото тъкмо нея поливах, защото тъкмо нея поставих под стъклен похлупак, защото тъкмо нея пазех с параван, защото тъкмо върху нея убих гаседниците, освен 2-3 за пеперуди, защото тъкмо нея слушах да се оплаква, да се хвали и дори понякога да мълчи, защото е моята роза». И се върна при лисицата. «С Богом», каза той. «С Богом», каза лисицата. «Ето моята тайна. Много е проста. Истински се вижда само със сърцето. Същественото е невидимо за очите». «Същественото е невидимо за очите», повтори малкият принц, за да го запомни. «Времето, което си изгубил за твоята роза, я прави толкова важна. Времето, което съм изгубил за моята роза», каза малкият принц, за да го запомни. «Хората са забравили тази истина», рече лисицата. «Но ти не трябва да я забравяш. Ти ставаш отговорен за винаги за това, което си опитомил. Ти си отговорен за твоята роза. Аз съм отговорен за моята роза», повтори малкият принц, за да го запомни. «Добър ден», каза малкият принц. «Добър ден», каза стрелочникът. «Какво правиш тук?» «Разпределям пътниците по 1000, отвърна стрелочникът. «Изпращам влаковете, които ги отнасят ту надясно, ту наляво». Бърз влак, целият светлини, изтрещя като грамотевица и раздруса будката на стрелочника. «Много бързат», каза малкият принц. «Какво търсят?» «И самият машинист не знае», отговори стрелочникът. Друг светъл бърз влак прогърмя в обратната посока. «Връщат ли се вече?» попита малкият принц. «Не са същите. Тук се разминават». «Не им ли е харесало там, където са били?» «Никога не ни харесва там, където сме», каза стрелочникът. Изтрещя грамотевицата на трети светнал бърз влак. «Тези преследват първите ли?» попита малкият принц. «Нищо не преследват. Спят вътре или се прозяват.
Само децата притискат носове в стъклата. Само децата знаят какво търсят, каза малкият принц. Те губят време за една парцалена кукла и тя става много важна и ако им я вземат, плачат. Щастливци, каза стрелочникът. Добър ден, каза малкият принц. Добър ден, каза търговецът. Беше търговец на усъвършенствани хапчета, които отоляват жаждата. Гълташ по едно хапче седмично и вече не я усещаш. Защо ги продаваш? Попита малкият принц. Спестяват много време. Специалистите изчислиха 53 минути седмично. И какво правят хората с тези 53 минути? Каквото поискат. Ако разполагах, каза си малкият принц, с 53 минути бих тръгнал съвсем спокойно към някой извор. Беше 8-ят ден на принудителното ми кацане в пустинята и изслушах историята за търговеца, докато пиех последната глътка от запаса си с вода. Виж какво, казах на малкият принц. Твоите спомени са много красиви, но още не съм поправил самолета. Вече нямам вода за пиене и ще бъда щастлив, ако можех като теб да тръгна съвсем спокойно към някой извор. Моята приятелка лисицата, подхвана той. Мъничък мой, вече не става дума за лисицата. Защо? Защото от жажда се умира. Той не ме разбра и отговори. Добре е да си имал приятел, дори ако трябва да умреш. Много се радвам, че лисицата ми беше приятелка. Той не осъзнава опасността, казах си. Никога не е изпитвал нито глад, нито жажда. Стига му малко слънце. Но той ме погледна и отвърна на моята мисъл. И аз съм жаден. Нека потърсим кладенец. Минах уморен през думите му. Безсмислено е да търсиш на слуки кладенец в безкрая на пустинята. Все пак тръгнахме. Вървяхме мълчаливо с часове, нощта падна и звездите започнаха да изгряват. От жаждата малко ме тресеше и ги виждах като на сън. Думите на малкия принц танцуваха в съзнанието ми. Значи ти също си жаден? Попитах го. Но той не отговори на въпроса ми. Каза само: водата помага и на сърцето. Не го разбрах, но млъкнах. Знаех, че не бива да го разпитвам. Беше уморен. Седна. Аз седнах до него и след кратко мълчание той добави: звездите са хубави заради едно цвете, което не се вижда. Отговорих: разбира се, и без да казвам нищо повече, се загледах в гънките на пясъка, огрени от луната. Пустинята е хубава, допълни той. Беше вярно. Винаги съм обичал пустинята. Сядаш върху някоя пясъчна дюна, не виждаш нищо, не чуваш нищо и все пак нещо свети тихо. Пустинята е хубава, каза малкият принц, защото крие някъде кладенец. Изненадах се, когато изведнъж разбрах откъде идва това таинствено сияние на пясъка. Като малък живеех в старинна къща, в която според преданието имаше заровено съкровище. Разбира се, никой не го намери, а може би не го е и търсил, но то омагьосваше цялата къща. Дълбоко в сърцето си моята къща криеше тайна. Да, казах на малкият принц. Все едно дали е къща, или звезди, или пустиня, това, което ги прави красиви, е невидимо. Радвам се, че си съгласен с моята лисица. Малкият принц заспиваше. Аз го взех на ръце и отново тръгнах. Бях развълнуван. Струваше ми се, че нося крехко съкровище. Струваше ми се дори, че на земята няма нищо по-крехко.
Гледах на лунната светлина бледото чело, затворените очи, кичурите коса, разветите от вятъра и си казвах: това, което виждам, е само обвивка. Най-важното е невидимо. И тъй, като той се усмихна леко с притворени устни, си казах още: в този спящ малък принц най-силно ме вълнува неговата вяра към едно цвете, образът на розата, която сияе в него като пламък на лампа, дори когато той спи. И ми се стори още по-крехък. Трябва много да пазим лампите. Един полъх на вятъра може да ги изгаси. Вървях така и при зори намерих кладенец. Хората, каза малкият принц, се пъхат в бързите влакове, но вече не знаят какво търсят. Затова се движат, но се въртят в кръг. И добави: няма смисъл. Кладенецът, до който бяхме стигнали, не приличаше на сахарските кладенци. Сахарските кладенци са обикновени дупки, изкопани в пясък. Този приличаше на селски кладенец. Но нямаше никакво село и ми се стори, че сънувам. Странно, казах на малкият принц. Всичко е готово, и чакръкът, и кофата, и въжето. Той се засмя. Пипна въжето, завъртя чакръка и чакръкът изтена, както стене стар ветропоказател, след като вятърът дълго е спал. Чуваш ли? Рече малкият принц. Ние събуждаме кладенеца и той пее. Не исках малкият принц да се изморява. Остави аз да въртя, казах му. Прекалено тежко е за теб. Измъкнах бавно кофата до ръба на кладенеца. Закрепих я здраво. Песента на чакръка продължаваше в ушите ми и в още треперещата вода виждах как трепти слънцето. Жаден съм тъкмо за тази вода, каза малкият принц. Дай ми да пия. И аз разбрах какво е търсил той. Вдигнах кофата до устните му, той отписа с затворени очи. Беше сладко, като празник. Тази вода бе съвсем различна от обикновената. Бе се родила от дългия път под звездите, от песента на чакръка, от усилието на ръцете ми. Беше благодатна за сърцето, като подарък. Когато бях малък, светлината на коледната елха, музиката на среднощната литургия, нежността на усмивките, от всичко това моят коледен подарък засияваше. Хората тук при теб, каза малкият принц, отглеждат 5000 рози в една и съща градина и не намират това, което търсят. Не го намират, отговорих. И все пак това, което търсят, може да се намери в една единствена роза или в малко вода. Разбира се, отвърнах. И малкият принц добави. Но очите са слепи. Човек трябва да търси със сърцето. Пих от водата. Дишах леко. При зори пясъкът има цвят на мед. Чувствах се щастлив и от този цвят на мед. Защо тогава съм се мъчил? Трябва да изпълниш обещанието си, каза мило малкият принц, който отново бе седнал до мен. Какво обещание? Знаеш, един намордник за овцата ми, аз съм отговорен за това цвете. Извадих от джоба скиците си. Малкият принц ги видя и каза през смях. Твоите баобаби приличат малко на зелки. О, толкова се гордеех с моите баобаби. А лисицата ти, ушите й приличат на рога и са прекалено дълги. И пак се засмя. Ти, момченце, си несправедливо. Не можех да рисувам нищо, освен боа отвън и боа отвътре. О,
рече той. И така става, децата разбират. Нарисувах с молив един намордник и докато го подавах на малкият принц, ми се сви сърцето. Намислил си нещо, не знам какво, но той не ми отговори. Каза: знаеш ли, моето падане на земята от тогава става 1 година. Помълча и добави: паднах съвсем наблизо от тук и се изчерви. Не знам защо, отново почувствах странна тъга. Все пак ми хрумна един въпрос. Значи онази сутрин, преди 8 дни, не случайно се разхождаше съвсем самичък на 1000 мили от всякакво населено място. Връщал си се там, откъдето си паднал? Малкият принц отново се изчерви. Аз добавих с колебание: може би заради годишнината? Малкият принц пак се изчерви. Не отговаряше нищо, но когато човек се изчервява, това означава да, нали? Ах, казах му, страх ме е. Но той ми отвърли: сега трябва да работиш. Трябва да отидеш при машината си. Чакам те тук. Ела утре вечер. Не се успокоих. Помнех лисицата. Ако се оставиш да те опитомят, може и да заплачеш. При кладенеца имаше развалини от стара каменна стена. Когато на другата вечер се върнах след работа, видях отдалеч моят малък принц, седнал горе с провесени крака, и го чух да казва: не си ли спомняш? Не е точно тук. Сигурно друг глас му отговори, защото той възрази: да, денят е същият, но мястото не е. Продължих да вървя към стената. Не виждах и не чувах никого, но малкият принц отново се обади: разбира се, ще видиш къде започват следите ми в пясък. Трябва само да ме чакаш там. Ще дойда тази нощ. Бях на 20 метра от стената и все така не виждах нищо. След кратко мълчание малкият принц продължи: хубава отрова ли имаш? Сигурна ли си, че няма да се мъча дълго? Спрях със свито сърце, но все още не разбирах. Сега си върви, каза той. Искам да сляза. Тогава и аз погледнах към подножието на стената и подскочих. Към малкият принц се бе проточила една от онези жълти змии, които убиват човек за 30 секунди. Бръкнах в джоба за револвера си и хукнах, но от шума змията се плъзна по пясъка като замиращо ручейче и с лек метален звук спокойно се мушна между два камъка. Стигнах до стената точно на време, за да поема в ръцете си моя мъничък принц, блед като сняг. Това пък какво е? Сега разговаряш с змиите? Развих златното шалче, което винаги носиш. Намокрих слепоочията му и му дадох вода. Не смея и да питам нищо. Той ме погледна сериозно и обви ръце около врата ми. Усещах, че сърцето ми бие като сърце на простреляна, умираща птичка. Каза ми: радвам се, че си открил повредата в машината. Ще можеш да се върнеш вкъщи. Откъде знаеш? Тък му щях да му кажа, че въпреки всичко съм се справил. Той не ми отговори, а добави: и аз днес се връщам вкъщи. Много по-далече. Много по-трудно. Чувах ясно, че става нещо необикновено. Стисках го в прегръдките си като малко дете и въпреки това ми се струваше, че пропада в някаква бездна и нямам сили да го задържа. Погледът му бе сериозен, зареян в далечината. Имам твоята овца. Имам и съндъка за овцата. Имам и надморника. И се усмихна с тъга. Чаках дълго. Усещах, че той се стапя постепенно. Мъничък мой, теб те беше страх
Разбира се, че го беше страх, но се засмя тихо. До вечера ще ме е страх много повече. Отново ме смрази усещането за нещо непоправимо и разбрах, че не мога да понеса мисълта никога вече да не чуя този смях. За мен той беше като извор в пустинята. Мъничък мой, искам пак да чувам как се смееш. Но той ми каза: тази нощ ще стане 1 година. Моята звезда ще бъде точно над мястото, където паднах миналата година. Мъничък мой, нали е само лош сън тази история с змията и с срещата и с звездата? Но той не отговори. Каза ми: това, което е важно, не може да се види. Разбира се, като с цветето. Ако обичаш едно цвете, което се намира на една звезда, е сладко да гледаш нощем небето. Всички звезди са цветя. Разбира се. Като с водата. Тази, която ти ми даде, беше като музика, заради че кръгът и въжето. Помниш ли? Беше хубаво. Разбира се. Нощем ще гледаш звездите. При мен всичко е съвсем мъничко и затова не мога да ти покажа моята. Така е по-добре. За теб моята звезда ще бъде една от звездите. Тогава ще ти бъде хубаво да гледаш всички звезди. Всички те ще бъдат твои приятелки. Освен това, ще ти подаря нещо. Той пак се засмя. Ах, мъничък мой, обичам да слушам този смях. Тъкмо това ще бъде моя подарък. Ще бъде като с водата. Какво искаш да кажеш? Хората имат различни звезди. За тези, които пътуват, звездите са водачи. За други са само малки светлинки. За учените те са проблем. За моя бизнесмен бяха злато. Но всички тези звезди мълчат. А ти ще имаш звезди, каквито никой друг няма. Какво искаш да кажеш? Тъй като аз ще живея на една от тях, тъй като аз ще се смея на една от тях, когато погледнеш нощем небето, ще ти се струва, че всички звезди се смеят. Ти ще имаш звезди, които знаят да се смеят. И пак се засмя. И когато се утешиш, човек винаги се утешава, ще се радваш, че си ме познавал. Винаги ще бъдеш мой приятел. Ще ти се иска да се смееш заедно с мен и понякога ще отваряш прозореца ей така, за удоволствие. И твоите приятели много ще се чудят, когато видят да се смееш загледан в небето. А ти ще им кажеш: да, звездите винаги ме карат да се смея. И ще те помислят за луд. Ще ти изиграя много лош номер. Ха-ха-ха-ха. Ще бъде все едно, че вместо звезди съм ти дал цял куп малки звънчета, които знаят да се смеят. И пак се засмя. После стана сериозен. Тази нощ, знаеш ли, не идвай. Няма да те оставя. Ще изглеждам като че ли ме боли. Ще изглеждам като че ли умирам. Така е. Не идвай да гледаш. Няма смисъл. Няма да те оставя. Но той беше загрижен. Казвам ти го също и заради змията. Да не те ухапе. Змиите са опасни, могат да хапят и за удоволствие. Няма да те оставя. Ала нещо го успокои. Наистина, те имат отрова само за едно ухапване. През нощта не съм усетил кога е тръгнал. Измъкнал се е безшумно. Когато го настигнах, вървеше решително и бързо. Каза ми само: ти си тук. И ме хвана за ръката, но още се измъчваше. Сбърка, че дойде. Ще ти бъде тежко, ще изглежда мъртъв, но няма да е вярно. Аз мълчах.
Разбираш ли, много е далече. Не мога да взема това тяло. Много е тежко. Аз мълчах. Но то ще е като стара изоставена черупка. В старите черупки няма нищо тъжно. Аз мълчах. Той малко се обесърчи, но направи още едно усилие. Знаеш ли, ще бъде приятно. Аз също ще гледам звездите. Всички звезди ще бъдат кладенци с ръждясълче кръг. Всички звезди ще ми дават вода. Аз мълчах. Ще бъде толкова забавно. Ти ще имаш 500 милиона звънчета, а аз ще имам 500 милиона извора. Сега и той млъкна, защото плачеше. Тук е. Остави ме да направя сам една крачка. И седна, защото го беше страх. После добави. Знаеш ли, моето цвете, отговорен съм за него. А то е толкова слабо и е толкова невинно. Има 4 нищо и никакви бодли, за да го защитят от целия свят. Седнах, защото не можех вече да стоя на крака. Той каза. Това е. Поколеба се още малко, после стана. Направи една крачка. Аз не можех да мръдна. Само една жълта мълня доглезена му и нищо повече. За миг остана неподвижен. Не извика. Падна бавно, както пада дърво. Нямаше дори шум заради пясъка. И ето, от тогава минаха цели 6 години. Никога не съм разказвал тази случка. Другарите, които ме намериха, много се зарадваха, че ме виждат жив. Аз бях тъжен, но им казах. От умората е. Вече малко съм се утешил. Всъщност не съвсем, но знам, че той се е върнал на своята планета, защото на разсъмване не намерих тялото му. То не беше толкова тежко. И нощем обичам да слушам звездите, когато 500 милиона звънчета зазвънят. Но ето, че става нещо непредвидено. На надморника, който нарисувах на Малкият принц, съм забравил да добавя кожено ремъче. Той няма как да го сложи на овцата и се питам, какво ли е станало на неговата планета? Може овцата да е изяла цветето? След малко си казвам, сигурно не. Малкият принц всяка нощ покрива своето цвете с стъклен похлупак и не изпуска от око своята овца. Тогава съм щастлив и всички звезди тихо се смеят. После си казвам, понякога човек е разсеян и това стига. Някоя вечер е забравил стъкления похлупак или пък през нощта овцата е излязла безшумно. Тогава всички звънчета се превръщат в сълзи. Това е голяма загадка. За вас, които обичате Малкият принц, а и за мен, нищо във Вселената не е вече същото. Ако някъде, неизвестно къде, една овца, която не познаваме, изяде или не изяде една роза. Погледнете небето. Запитайте се, дали овцата е изяла цветето или не, и ще видите как всичко се променя. И никой възрастен никога няма да разбере колко е важно. За мен това е най-хубавият и най-тъжният пейзаж на света. Това е същият пейзаж от предната страница, но го нарисувах още веднъж, за да ви го покажа ясно. Тук Малкият принц се появи на земята, след това изчезна. Разгледайте внимателно този пейзаж, за да сте сигурни, че ще го познаете, ако пътувате някой ден из Африка, в пустинята. И ако ви се случи да минете оттам, умолявам ви, не бързайте. Почакайте малко точно под звездата. Ако тогава
едно дете дойде при вас, ако се смее, ако има златни коси, ако не отговаря, когато го разпитват, със сигурност ще отгаднете кое е то. Тогава бъдете любезни, не ме оставяйте толкова тъжен. Пишете ми веднага, че той се е върнал.